Добре. Здравейте, хора. Сега ние ще ви казваме кои са ни любимите футболисти. На мен любимия ми футболист, най-любимия ми е Неймар, защото той е много бърз, има добра техника, бие добре до дуспите, знае къде и как да ги бие. Защото той всеки път подава за гол, бие и постоянно вкарва гол. Втория ми най-любим ми е Погба, защото той има добра техника, добре бяга, не е много бавен, постоянно бие и знае как да подава, знае как да бие. Бие хубаво, подава, стреля, постоянно се връща, напада. Третия ми е Дибала, защото и той постоянно бяга като някой гепард бяга. Бяга като най-бързото животно в света. И затова бяга като най-бързото животно в света. Подава, бие, от ъгли вкарва, отляво е много добър шут има. Четвъртия ми е значи и четвъртия ми най-любим е Пече, да извинявайте. Пече ми е Ибрахимович. Ибрахимович ми е любим, защото той ми е най-любим, защото има добра глава, постоянно знае как да бие, удря леко, силно и знае как да стреля, бие, скача, стреля с главата наду, има много хубав, силен десен крак. Много ми харесва той. И последния най-любим, чакайте, да изборех някой. Гризман, защото той е много добър, силен, наблюдателен и постоянно гледа, наблюдава, връща се, напада, бие. Хора, това е само сестра ми ще ви каже не един най-любим. И това ще бъде за клипчето. Ето е сестра ми. Моите футболисти са Меси, защото той е от дясната страна и бие много хубаво и много хубаво и много ми харесва. Не знам дали на вас ви харесва, но на мен ужасно много ми харесва, защото на един клип гледах много шути и той е от другите. Много ми харесва и файло е много хубав, защото бие много хубаво файловете и много го харесвам него, защото той е от дясната страна, много ми харесва. Също и Неймар, той е от лявата страна и той също много ми харесва. Отляво и той също много ми харесва. Защото той е най-хубавия от света, много ми харесва. И това беше за днес. Чао! Чао!